Един от малкото манастири, чийто покровител е Свети Георги, се намира над Пловдивското село Белащица. В 10 000 крачки ви разказваме за Белащинския манастир, за неговата история и за лечебната вода в Аязмото тук. Сгушен в родопската яка, манастирът на село Белащица с покровител, един от най-тачените сред българите светци, Свети Георги Победоносец, привлича вярващи от всички краища. Ежедневно в двора на светата обител идват много посетители. Идват почти от цяла България, особено на храмовия ни празник Свети Георги. Извършват се много кръщенки, венчавки. Популярно също е нашето аязмо. Много хора идват специално да си налеят водичка, която е целебна и помага много на хора, които имат влошено или нарушено зрение. Белащинският манастир има 10 вековна история. Следите на неговото основаване водят до 1020 година. Построен е от византийският военноначалник Никифор Скифи, който е бил управител на Филипопол в онези години, разказват краеведите. Той много често е идвал тук, в този район, в подножието на Родопите, понеже е имало прекрасни гори и хубави поляни. Идвал е на лов тук, климата, самата природа, добрия изглед към Тракийската низа, всичко това му е правило много силно впечатление. След битката при село Ключ между цар Самуил и император Василий II през 1014 година, Скифи получава като награда част от ослепените Самуилови войници и ги настанява в подножието на Родопите край Белащица. Търсейки лек за страданието си, те започват редовно да си мият очите от малък планински извор. Заради гузната си съвест, след ослепяването на пленниците, сред които и брат му Драгомир, и за да смекчи майчината клетва, Никифор Скифи избира точно това място за бъдещия манастир. Майка му Венцеслава го е прокляла, като е изрекла: «Сине, до края на живота си добро да не видиш за това, което си направил на пленените войници и на брат си». И действително, той не е живял много след тази клетва. Войниците, ослепените, научили за извора, а язмото, и идвали тук и си пличкали очите с вода и получили облекчение на болките си от ослепяването. Второто нещо, от древността, още от траките е известно, че тук е имало извор, не пресъхваш, и с лековита вода. Ето тези неща и близостта до неговата резиденция го принуждават да построи именно този манастир. Колко е бил голям, няма никаква информация. Това е по легендите. Може и да е бил в порядъка на едно параклище и нещо по-подобно, но в никакъв случай в този вид, който сега го виждаме. В следващите векове се предполага, че манастирът е бил разрушаван и опожаряван неколкократно. В началото на 17 век, при акция на османските власти за насилствено налагане на исляма сред населението, има исторически сведения, че са били опожарени над 300 манастира и повече от 200 църкви в Родопската яка между Чепино и Хасково. В записки на един свещеник, Методий Драгинов, е посочено в списъка на манастирите, които са опожарени, наред с всички манастири от Чепино до Сусан-Хасковско, е посочен и Белащинския манастир Свети Георги. Това е писмената информация. Сега, доколко е верна, историците, нашите днешните, имат големи спорове. В началото на 19 век започва възстановяването на църквата върху останките на по-стар храм. За това говори и надписът над входа. В него е посочена точната дата на освещаването – 1 октомври 1838 година. И в превод от гръцки той гласи: «Богомолецо, гледаш ли този хубав храм? Той е издигнат из основи с позволението на митрополит Никифор и с разноските на честолюбивите християни от Пловдив в чест на Свети Георги». Повечето от иконите са запазени в оригиналния цвет, особено горните икони, докато от долните царският ред са нарисувани от художника Джамджиев, който е рисувал 30-те, 40-те, 50-те и 60-те години на миналия век. Почти всички църкви в Пловдив, които са строени в това време, са негови икони.
Петър Джамджиев е български художник, роден на 14 юли 1891 във Велико Търново. След 1929 година се установява в Пловдив. Заедно с художника Милю Балтов изписват иконостасите в повечето пловдивски храмове, сред които Света Петка Нова, Света Марина, Свети Свети Петър и Павел, Свето Възнесение. До 1944 година в манастира са настанявани бездомни и страдащи хора от Пловдив и близките села. Интересното е това, че от 44-та до 89-та година, т.е. социалистическия период, манастира преживява своето възраждане. В книгите са записани много венчавки, кръщенки и други такива ритуали църковни, които са проведени. Очудващо е това, че през този период беше забранено да се ходи по църкви, по манастири. Очевидно хората, не само от Белащица, от околни села и целия регион Пловдивски, са идвали тук, може би, и нелегално са правили кръщенките и венчавки. Днес Белащинският манастир Свети Георги Победоносец е девически. Ежедневно в храма се отслужват литургии. Идвайки до Белащинския манастир, не пропускайте да видите и вековната Чинарова гора. Най-възрастният екземпляр е този на повече от 1000 години, а обиколката му е повече от 13 метра. Дървото е от рода на платаните. Вековният чинар в Белащица е от източния вид с широка корона, за разлика от западния тип, чиято корона е пирамидална. Първи писмени доказателства за чинара имаме от годините след освобождението. През 1880 година английският консул в Източна Румелия със специални свредла пробива кората на чинара и доказва, че той е на повече от 1000 години. По-ново проучване на БАН от 1967 година също потвърждава тези заключения. Около най-стария чинар са разположени и други пет, чиято възраст е около 500 години. Величественото дърво привлича през годините редица български общественици и творци. Сред редовните посетители е и Пенчо Славейков. Под сянката на чинара той пише своята поема «Неразделни». И до днес чинарът край Белащица пази в тайна хиляди човешки истории.